Ту подскача игриво, ту изведнъж се мръзва като статуя и започва внимателно да изследва заобикалящият го свят с огромните си учудени очи. Има ли нещо по-очарователно, забавно и галевно от малкото котенце? Природата сякаш е подбрала най-нежните цветове от богатата си палитра, за да сътвори това мъничко бижу, неподправена красота в действие. Надарено с естествено изящна стойка, още от раждането си, цар на акробатичната хореография, изключително гъвкаво, котенцето е като струна, изпълнено с радост от чудната свобода на движението. Всяка стъпка е премерена, дори когато любопитството го отвежда твърде надалеч. Едно салто и малкото коте отново е на крака, възстановявайки моментално равновесието и спокойствието си. Тези прелесни същества имат нужда само да сучат и спят, след което отново започват да лудуват, никога не свършващи игри, които ние ще се включваме с истинско удоволствие месеци наред. Те притежават всичко необходимо, за да спечелят сърцата ни, особено ако внимателно се грижим за ежедневното им развитие. Тогава у котенцата бързо се заражда интерес към нас. Прелюдия към привързаността за цял живот. Всеки момент, прекаран в тяхната компания, носи радост и изненади. Те се променят изключително бързо. Само за няколко месеца тези малки космати топки, толкова уязвими и зависими в началото, се превръщат в дяволити котенца, които неуморно играят, гонят всичко и са толкова приятни за гушкане. Не след дълго те стават превъзходни представители на котешкото семейство, независими и мистериозни. При условие, че са правилно обгрижвани през този важен етап от тяхното съществуване. Но нека се върнем към началото, за да ги опознаем малко по-добре. Историята на котката е тясно свързана с тази на човечеството. Днес се смята, че приемането на котката като домашен любимец е станало в различни части на света. От долината на река Инд до Персия, от далечния изток до Египет, където се откриват първите следи от домашната котка, датиращи от около 4500 години преди Христа, когато котките постепенно се сближили с човека. В Египет, по времето на фараоните, котката била възприемана като другар още 2500 години преди ерата на християнството. Ценена заради своите ловни качества, тя държала гризачите на разстояние, защитавала посевите и пазела запасите от жито, платовете и безценните папируси. Но котката била и домашен любимец, смятана за превъплъщение на Бастет, богинята на майчинството и танца, заради нейната плодовитост и грация. Що се отнася до прародителите на европейските котки, те произхождат от басейна на Средиземно море. Те са плод на кръстоска между няколко диви вида от Близкия изток, като основният е Фелис либика. Изминало много време преди християнския Запад да приеме котката, символ на езическите религии в Египет и Древния Рим. Котката била приета като домашен любимец и в други части на света. Ангорски и персийски котки се срещали още през 16 век в Турция и Персия. Сиамската котка се срещала в Тайланд още през 17 век. Мейн Куун живеела на американския континент. А норвежката горска котка била донесена от викингите от бреговете на Каспийско море. През периода на Ренесанса породата Шартрьоз вече била широко разпространена и много популярна във Франция. Що се отнася до свещената бирманска котка, въпреки очарователната легенда, според която тя се родила в един храм в Бирма, без съмнение тя произхожда от кръстоска между сиамска и дългокосместа котка като персийската. В края на 19 век силният интерес на ентусиастите към чистокръвните котки положил началото на първите програми за селективно развъждане. Пряк резултат от тях са съществуващите по-настоящем над 60 породи котки – късокосмести, полудългокосмести или дългокосмести или изобщо безкосми. Днес котката заема първо място в семейството, което й гарантира добро физическо състояние благодарение на всеобхватните ветеринарни грижи и режима на хранене, адаптиран към изискванията на съответната порода, възраст, начин на живот или физиологично състояние. Съществуването на много породи котки означава много различни потребности. Да не забравяме и котенцето, което още през първите месеци от живота си се откроява сред другите и демонстрира своя уникален характер. Няма две еднакви котки. Всеки любител на котки ще ви го каже. Както отбелязва един прочут писател, няма такова нещо като обикновена котка. Котенцето се ражда в котило, наброяващо между 3 и 6 новородени, в зависимост от възрастта и породата на майката.
Току-що роденото ни котенце изглежда много уязвимо. Очите му са още затворени, а ушите му възприемат малко на брой звуци. Всичко, което може да прави, е да пълзи, но пък го прави много добре. Първите минути след раждането то намира пътя си до майчината гърда, благодарение на обонянието и осезанието си. И така се насочва към източника на топлина. Много бързо всеко котенце си избира собствено млечно зърно и повече не го сменя. Малкото животинче вижда за пръв път заобикалящата го среда едва след 8 или повече дни. През първите 3 седмици то основно суче и спи. 90% от времето си то прекарва сгушено до майка си и другите котенца от котилото. Тази близост му осигурява необходимата топлина, за да оцелее и да се развива здраво. Когато го отделят от майка му и неговите братчета и сестричета, то започва да мяучи. Когато ги ближе, майката успокоява своите малки и им помага да отделят екскременти. Те стават самостоятелни по-късно, когато се научат и как да се почистват сами. Веднага щом котенцето се изправи на 4-те си лапи, някъде около 3-та седмица след раждането, то започва да изучава външния свят. Това е представление, което заслужава да се гледа. Котенцето тръгва да изследва новата си среда, става достатъчно смело, за да напусне безопасното си леговище, което причинява тревоги на майката котка. Когато според нея котенцата й са се отдалечили прекалено много, тя ги хваща за задната част на врата и ги връща обратно. Но твърде скоро котенцето се здобива със свобода и огромно количество енергия. Все още тромаво, но самоуверено, пламенно и игриво, подскачайки, катерейки се и тичайки напред-назад, то открива радостта от играта и борбата с другите котенца от котилото. Това са първите ловни периметри. Тези акробатични занимания са последвани от продължителни периоди на сън, често смущаван от сънища. На възраст около 1 месец, котенцето, което вече може да лочи и има млечни зъби, е готово за отбиване. През този период майчиното мляко постепенно се замества с твърда храна. С течение на месеците ще изберете храните, които най-добре отговарят на неговите хранителни изисквания. Ако си вземете котенце, което още не е отбито, ще трябва да го храните с биберон и специално сухомляко за котенца. Преди да бъде отбито, котенцето не може да смила скорбяла, затова през този етап от растежа му трябва да му се дават само млечни протеини. През тази решаваща фаза от развитието му трябва да се избягва кравето мляко. Всъщност кравето мляко изобщо не е подходящо за котенцето, тъй като е бедно на протеини и прекалено сладко в сравнение с майчиното мляко. След раждането, котенцето придобива имунитет от майчините антитела, съдържащи се в коластрата. Тази течност се секретира преди появата на мляко от млечните жлези на котката през първите 24 часа след раждането. С течение на седмиците тази защита постепенно отслабва и изчезва около 2 месеца след раждането, преди собствената му имунна система да може да поеме смяната. Така че котенцето преминава през период на крехка имунна система, когато е предразположено към инфекции. Сега е моментът да се погрижите за неговата защита чрез вакцинации, които се правят според схемата, определена от ветеринарния лекар.